И здравейте хора, върнах се в Сливен и това клипче ще бъде горе-долу специално. Търся човек, който да ме рекламира. Да, трябва да ме рекламира и ще участва в моите клипове. Стига да е от Сливен, защото аз в други градове не мога да отида. Да, ако не ми вярвате, че съм се върнал в Сливен, ето е порасната. Да, това беше всичко от мене. Интернетът ми е вече супер бърз и по-бързо се качва. По-скоро по-бавно. Не знам защо. Не мога да си направя Minecraft сервер! Да! Това беше всичко от мене. Благодаря, че ме гледахте. Пишете долу коментарите. Аз ще остава в описанието Skype за връзка. И добре, това беше всичко от мен, защото кравата сигурно скоро ще извънне и чао!